Аз съм Мария Стаменова, на 14 години и съм член на национален ансамбъл Девойки. Започнах на 4 години, когато майка ми ме заведе на рождения ми ден в залата. И първото ми впечатление беше гимнастичките и уредите в залата. Отначало не бях много впечатлена, но след това много ми хареса да съм в залата. И от тогава не мога да се отделя от нея. Тренирам от 11 години. Започнах в клуб Левски и от тогава не съм се местила. Като малка бях много слаба и моите родители решиха да ме запишат на хокей заедно с брат ми, за да ми заякнат краката. А иначе след това съм се занимавала с балет за 2 години. Започнах, защото в клуба нямахме балет и моята майка реши да ме заведе в школа, за да опитам там. И тогава ми предложиха да се пробвам да вляза в балетното училище. Аз се съгласих. И когато влязох там, балета наистина много помагаше на гимнастиката с равновесия, с трудности. Но обратното не се получаваше. Гимнастиката повече се трупа само на десния крак. А в балета искат да и на двата крака да е равно. И много се изкривяваш от към страна на гърба и си проличаваше веднага. Много време се чудих кое да избера, даже по едно време се бях отказала от гимнастиката, но след това просто не знаех какво да правя в свободното си време и се върнах. Отказах се за 3 седмици и в тези 3 седмици просто бях на училище до 3 на обяд и след това по принцип отивах в залата. Като свършвах училище, докато не тренирах, просто не знаех какво да правя. Първата седмица бях много доволна, ходих където искам, имах време, но след това просто ми писна да обикалям и да седа просто. 2019 година се явихме на селекция и избраха 10 да започнем януари месец. Когато започнахме, ни казаха, че в по-късен етап ще останем 7. В началото бяхме на 2 ансамбъла и от време на време един отиваше от единия в другия и се редувахме. Когато останахме 7, първоначално играхме само 5 в двете съчетания. След това решиха да две да играят само в по едното съчетание. Ние играем на българска музика, която треньорките ни избраха заради европейското, което е във Варна. Много време търсиха да е българска музика. 2020, когато започнахме, си я представяхме по съвсем различен начин, но след това се наложи няколко пъти да спрем да тренираме, понеже се разболявахме няколко пъти от коронавирус. Аз го изкарах, но безсимптомно. 2020 година, юни месец, изчупих крака на тренировка и доста дълго време не тренирах. След това излязохме в лятна почивка и после имахме карантина и доста дълго време не тренирах. Но след това се върнах и започнах да тренирам. След това от декември месец тренираме без карантини. После дойде февруари месец и започнахме началото на нашия сезон в Москва. Заминахме за Москва, не ни беше притеснено, на самото състезание също не ни беше притеснено. Даже бяхме много щастливи, когато разбрахме, че ще заминаваме на състезание в Москва. Много искахме да отидем и се надявахме да не стане така, че да не можем да отидем. Понеже аз съм част само от съчетанието с 5 ленти, първия ден играех 5 топки. Аз цял ден почти не бях тренирала и на следващия ден ми беше малко по-притеснено. Понеже за нашата подготовка един ден почивка преди състезание не е много добре. Честно казано, по-притеснено ми беше когато ги гледах, а не когато играех. За мен ансамбъла е по-добре, защото сме има още 4 човека, които
си помагаме и се подкрепяме. В свободното си време най-много обичам да се разхождам някъде. Много обичам да ходя с моите родители някъде, понеже баща ми е риболовец и се разхождаме някъде по язовирите. Моя идол е Невяна Владинова, а иначе от чуждестранните гимнастички Яна Кудрявцева. Неви е много трудолюбива, все пак е почнала от нулата и се е стигнала много далече. Яна Кудрявцева просто с излизането си на терена не можеш да гледаш друг. Моят девиз е Бог обича смелите. Общата ни цел е юни месец на европейското да играем добре и да се върнем с медали.